Една кратка разходка за една минута. Ето, това е горе-долу сме на 20 минути от центъра. Плажа е в дясно от нас. Виждате, няма да ходя до плажа да ви го показвам. Черен пясък, бръсничък малко и така нататък. Отзад далечината ще видите само нови сгради. Ще ги познаете по стъклените балкони. Тоест масово се строи. Основно естествено чужденци купуват, които или арендуват, или живеят тук доста време. Ето ги високите сгради срещу вас, които се строят покрай брега навсякъде. Основно, ако обръщате внимание, едно време старото всичко е било до 3 етажа. В момента всичко е над 10-15 етажа с паркоместа и така нататък. Това ви е алеята. Тук може да видите в горичката много често има хора, дето се купуват от магазина храна и пиене. Спият се тук по дръвчетата. Ето вижте ги, хапат си, пиват си. Другите, които са край плажа, защото долу пък има много камъни. Ако обръщате внимание отпред пред морето, това е далечината, трябва хубаво да се вгледате, няма да приближавам. Има направено от камъни, изкуствени, за да не влиза вълна. Ето малко ще ви дам така по-близко. Ето вижте. Ето тези камъни отпред са сложени изкуствено. По този начин хората, които, тъй като морето в момента е бурно и тези камъни ако ги няма, реално плажа, който почти липсва, няма въобще пък да го има. И затова цялото крайбрежие отпреди е направено горе-долу на едно разстояние от типа 20 метра навътре, с сложени камъни, дължина примерно по 50-100 метра и след това има разстояние между тях, влизат лодчици да вземат туристи. Ето тук строителството. Всичко зад тази, айде да го сложим с едно първа линия, е само единствено с нови кооперации. Вижда след крановете в далечината, ето вижте ги. Ето ги старите сгради, може да ги видите на 3-4 етажа, които са били. Естествено тук в дясно от мен първата линия няма как да се строи, защото това от едно време тук са построени хотели и те имат собствени плажове, така че няма, напълно логично е, друго не може да се построи, защото между хотелите има тия паркчета и всичко е ето това, което ви пред очите. По отношение на плажа, във водата към момента, днеска 1 юни, няма никой, просто е студена, но плажа е препълнен, тъй като за разлика от нашето виждане за Българското Черноморие, ако не можем да се къпиме, няма да ходим на плаж. И единствено на плаж ходят тези, които си живеят на морето, защото си извод къщи отива на плаж. Ама да дойде някой примерно от друг град, шанс е малък, тук плажа си е препълнен. Влизат хората така право само, нали, до коляно, стоят вътре и оттам отново се пикат. И другото, което е, тук е, както и примерно в Малта, нали, за Кипър е много нормално хората, които идват 10-15 дена да почиват, част от тях, повече от 60%, пък въобще не стъпват на морето, поради проста причина, че, нали, плажовете са каменисти и така нататък и така нататък. И всъщност те стоят на басейна и се наслаждават на слънце, на усмивки, на обслужване и така нататък. Ето това, тротоарите нарочно ви показвам, нали, състоянието е, нали, меко казано трагично, обаче това никой не обръща внимание, тъй като пак казвам, връщам, че хората също да се наслаждават, а не да гледат кое е счупено, кое е направено, къде какво е положението. Ето вижте, погледнете терасите на блоковете, така искам малко ще ви ги зумна да видите как са се слагали
педечета и какви ли не глупости, его блока. И ще го, нали, така. Ето. Русмаркет. Да, ето. Руски продукти. Русмаркет, руски продукти. Ако беше и при нас, вече до сега пък щяхме да ги захвърляме с яйца. Ама, те хората, между другото, пълно е с руски и украински туристи. За кипърците, честно казано, няма значение, тъй като те на мак се възползват от ситуациите явно навсякъде, тъй като тук заради газа положението е пълно с туристи, които бягат, заради положението в Украйна е пълно с украинци, пълно с руснаци, купуват апартаменти, продават. Реалността е такава, нали? Разказваме си каква е реалността, а пък от тук нататък всеки да си прави сам изводите, нали? Ние няма да създаваме впечатление и обвързаност каквато и да е. Показваме просто как живеят тук хората, показваме как строят хората, показваме как там, където са били 4-етажни сгради, в момента до тях правят 7-етажни, 20-етажни, 30-етажни. Ай, така малко ще ви зумна, защото не знам дали сте там и да не... Ето ви тук така. Всичко това е сгради за живеене. Ето ги вижте. Така. Кафенцата. Ето тук плажа в дясно от вас. Нали, спирките, състоянието. Първо лице единствено число. Тук с колеги от борда на БАТ имахме разговори с някои наши колеги по отношение на туризма, които ни разказват държавата как толерира този бранш. Много хора ще кажат, това е острова държава. Да, ще кажат, тук има даденост, много правилно. Да, ето вижте в дясно старото, ето вижте до него новото, контраста. Ето, даже новото е с един етаж нагоре. Вижте състоянието на старото, вижте на новото, за да не бъдем обвинявани за нищо. По отношение на туризма ще кажем, че да, острова държава, не дайте забравяте, че след 15 дена тук температурите пък стават 30, 40 и нагоре. И така че докато средната температура при нас е 25-30 градуса, плажната ни ивица е перфектна, не е голяма естествено, но е пък перфектна. По отношение на кадрите, които работят, пълно е с чужденци от трети държави. Няма да влизам по дълбочина по темата, защото там сме развили в друга тема. Тук един от нашите експерти, който се занимава основно с работници от трети страни от 10 години, така е доста сериозно запознат. Тук имаш два вида разрешителни, временно така наречените сезонни работници и постоянно за сезонните работници в общи линии максимума в най-лошия случай е месец, за другите е малко по-дълъг, но нещата са много точно уредени. И така интересно е, че в повечето от заведенията, които работят, има огромен брой българи, които са много доволни също така. Ето ви, това са новите жилища. Ето до него старото, вижте разликата. Ето го едното, ето го другото. Нали?
Ето го до него пак новото, ето го до тях старото. Обърнете внимание, новите са с по 3 до 4 етажа, а малко по-нататък виждате в далечината под 15-20 етажа. Отгоре, ето ги. Това е. За цените сами може да се проверите. Принципно, ако говорим 1:1, 4-звезден хотел, който в момента на първа линия в България може да нощувате на вечер с закуска и вечеря примерно за 400 до 500 лева. Нали, мога да ви дам много такива примери, но няма да правим реклама. Тук нощувката ти е примерно от 500 до 1500 евро. От тук нататък естествено има и някои храни, които са по-скъпи, има някои са по-евтини. Определени риби, примерно, ако сте любител на кухнята, морската кухня, напълно нормално, които се ловят тук, да бъдат по-евтини, тъй като, каквито и глупости да си говорим, риба средиземноморска в България се внася от Гърция. Няма как да я разбира се от Кипър, от Гърция, тъй като това значи, че естествено имате разходи за доставка. Не мога да сравняваме риба гръцкия производител, който си я купува или кипарица на място и ние, което я внасяме. Няма и да коментираме, че примерно в тези държави нямаш никакъв проблем, ако си купиш от местните рибари или ако примерно ти сами ловиш риба, може да дадеш на ресторанта да ти я сготвят и да се продадеш останалата част. Нали, това са такива тънки нюанси, които примерно в България може да имаш огромни ядове и немислимо. Също така. Така че в общи линии ето това е настоящата ситуация. От тук може града се разраства естествено в крайните квартали. Сега, тъй като там е нямало нищо, естествено в момента има масово строителство. Основно, тъй като там цените са много по-ниски, на земята се купуват огромни парцели 10, 15, 20, 30 декара и напълно нормално, като се купят 15, 20, 30 декара, се правят малки блокчета, много естествено, или къщи, като това ви говоря примерно на разстояние 500 до 1 км от морето, с басейни са, за да може да има пък вю. Тоест всички тези пустеещи каманаци, да ги кажем, защото се сещате, че при 40-45 градуса няма какво да е друго. В момента абсолютно всичко се продава и застроява и се сещате също така, че като си купите на това място къща или апартамент хубав на километър 2 от морето с множество басейни вътре в комплекса, шанса да слезете долу на плажа е много малък. Да не говорим, че на повечето места, особено по-хубавите, отпреди плажа е взет от хотелите или от огромните резорти и ти всъщност нямаш достъп до него, т.е. имаш достъп между два резорта, имаш много малко местенци, но в самия резорт преди огромната ивица трудно можеш да достъпиш, защото всъщност той целият плаж е с шезлонги и с шатри, на които според това колко звезди и каква е цената на самия резорт, ти и цената на шатрата или на VIP сепарето или на масата и така нататък. Разбира се, има и много, наистина, много, което всъщност това е една голям проблем в България. Малки локални кръчмички, където си работят
основно собствениците на обектите, на собствениците на самите ресторанчета. Те са така мънички 20, 30, 40 места. Местните основно хапат там и туристи, които примерно обичат местна кухня и искат храна, която е естествено нямаш правенето на храна като вид Мишлен или по-специфично, т.е. нямаше и тая красота на приготвяне на храната, просто имаш хубави порции на много добри цени, обслужват основно някое семейство, работят или чужденци, или тия приятели. Така че тук е така нареченият среден бизнес, също е добре застъпен по уличките. Това са спецификите. Но едно от най-важните неща, освен че всички са усмихнати и никой не се кара и сърди, като чакаш 30, 40, 50 минути поръчката си, че и тук вече работят много чужденци, много стари фамилии, които имат този бизнес. Някои от тях даже се го продават на българи, сърби, албанци, румънци, гърци, просто защото вече техните деца нямат желание да продължат бизнеса. Това се наблюдава даже и в една съседна Гърция, където в момента инвестициите са основно от израелци, американци, българи, сърби, албанци и румънци. И те се възползват не само от политиката на правителството. Не знам дали знаете, примерно на една Гърция 240 милиона евро само рекламата. Имат и 240 милиона евро минимум евросубсидии и вие като чужденец единственото условие е да се възползвате безплатно от рекламата, тъй като пред 240 милиона реклама, нали, естествено вие като направите един бизнес, волю-неволю, за вас е удоволствие, държавата ви рекламира. И второто, може да участвате съвсем спокойно, няма значение, че си чужденец, тъй като имате гръцка фирма, да се възползвате от евросубсидиите и специалните програми, които Гърция, примерно, тя беше в плана за възстановяване и развитие, една от малко държави, която много сериозно се възползва от Европейския съюз по отношение на туризма. Румънците също се възползват, между другото. И по този начин имате равен старт. Много едно интересна статистика. Последния ни разговор от Българска асоциация за туризъм. Разговаряхме с представители на комитета по туризъм, тъй като в Гърция нещата са обединени, нямаме го това по български разделения между 100 асоциации, всеки да дърпа към себе си. Основно гръцки фирми, но с чуждестранно участие, се възползват от еврофондовете. Това е малко известно. Самите гърци много малък процент, няма и 10%, се възползват от това. Защо? Труден отговор, тъй като това си е тяхно решение, тяхна психология, но затова пък българите инвестират и ако някой преди 5 години е отшъл в Гърция и е примерно бил по курортите, сега ще види огромната разлика и съвсем друга визия, така наречената модерна визия. Ясно е, че държавата след като толкова дава, тя има и прекалено строги правила, но никой няма против да спазва правилата, когато получава и то много. Всъщност ние не можем да разберем, че правилата
много инвеститори не ги спазват, когато всъщност те нямат поддръжка и трябва да се борят абсолютно с всичко сами. И едно и също нещо, когато е говорено по 20 пъти, всъщност само си говорим и нищо не се случва. В един момент имаш два варианта, или да фалираш, или да мислиш варианти. Малко като случая с работната ръка, преди 2 години на заседание в Министерски съвет от Външно министерство се кълняха, че го има и на запис даже, че няма да има никакъв проблем с това лято. Това лято проблема си е пак същия, без абсолютно никаква разлика. И на всичкото отгоре ние говорим за образование, което да ни дава кадри, но тук има много нота и ще ви кажа защо. Изключвам всякакви инвеститори, ще ви кажа най-простото. Ако нощувката ти на едно място, 5-звезден хотел, и на същия 5-звезден хотел, на същото място, но в друга държава, така да наречена, да го кажем първа линия, при един същи лукс, при едни и същи стаи, при един и същ дизайн, така да ги слагаме, на едното място ти е 1000 евро, на другото ти е 500, 600, 700 лева. И айде си помислете сега, примерно, бакшишите, които остават едните и другите. Айде сега си отговорете, приеми, че бакшиши няма. Айде сега си отговорете на въпроса, че ти си сервитьор и си на процент. В единия случай сметката, процентът ти е върху 500 или 100 или 200 евро сметка, а другия е върху 100, 200 или 500 лева сметка. Айде сега сметнете, ако работите пак 3 или 4 месеца, колко пари ще заработите, ако сте примерно един българин на едните места и на другите места. Така че много е просто, трябва човек да вникне в самия бизнес, да се замисли. Няма да говорим за хейта и така нататък. Няма да говорим за отношението към един сервитьор в България и също отношение към този български сервитьор в Кипър, в Малта, в Гърция и в още 100 държави. От типа на елементарното, че като му закъснеят с 40 минути сметката, в други държави извън България, нали, никой няма да му направи забележка, няма да го напсува, няма да му каже нямате един бакшиш, няма да избяга в крайен случай да не си плати сметката, ами се знае, че това е така. Докато в България, като приемем първите всичките неща, които как, даже и бой може да се изде. Нали? Просто е въпрос на менталитет, който се надяваме с годините малко да променим и да почнем да оценяваме това, което имаме и естествено да се възползваме от него. Разбира се, няма какво да говорим. Септември, примерно, е много по-добре да бъдеш в южната ни съседка, тъй като напълно логично там е по-топло. Примерно юли, август и юни, примерно, като изключвам сега метеорологични условия, примерно към момента, естествено, че имаме някои предимства, не много, но които може да се възползваме, като примерно едно от тях е, че ние имаме на едно място истински здравен туризъм, примерно ще кажа Поморие и море. Другото, което много колеги, не много колеги, определени колеги акцентират, което даже Министерството на туризма се надявам също да обърнем внимание, тъй като в момента министър е много ден, но няма да говорим, че тук имаме в Министерството хора от 20 години, които всъщност би трябвало да са експерти, а пък не виждаме тая експертиза, която искаме, но както и да е, и това няма да го задълбаваме. Да върнем малко на въпроса. Какво друго ние се отличаваме, освен примерно температурата и златистия пясък, и Южното ни Черноморие, което е съчетание уникална на природа. Резерват Ропотамо и море с девствени плажове, които няма Перла и много други. Няма да говорим за сините флагови, които имаме така, но малко да върнем момента за Южното
и северното, примерно Черноморие, нарочно кажа южното и северното, защото ако южното има уникалното съчетание на природни дадености, резервати, реки, т.е. може да съчеташ летния туризъм с адвенчъра и още много. Северното пък предлага уникалните ни възможности на съчетание на здравен спа, уелнес и летен туризъм, минерални води, топли, лечебна кал и така нататък. Айде да отидем малко по-нагоре. Съчетание голф туризъм, Балчик и летен туризъм също, т.е. морски. И сега пак да върнем това, което искам да кажа, което всъщност още никой не го коментира. Ами, някой замисли се, че ние сме идеалната възможност за така наречения семейен туризъм. Хайде сега всичките си замислете къде и в кои дестинации говорим около нас европейски, и изключвам Турция. Тя не е европейска дестинация. Там има така наречените, които държавата ги помага, огромни резорти, където това, за което малко се споделя, което сме го обсъждали с колеги, го има. При нас почти по цялото крайбрежие е пълно с така наречените аквапаркови за деца. Навсякъде е пригодено за забавление на деца. Айде помислете сега, като тръгнете примерно при едно много хубаво място, където много българи и чужденци обичат да ходят, Халкидики. Дайте да погледнем Халкидики, които са малки си деца, къде е забавлението им. Тъй като ние много обичаме, колегите от Българска асоциация на туризъм, да обикаляме, да правиме видеа, да гледаме целите, да гледаме обслужването и да анализираме къде са слабости при нас. Да откраднем нещо, ако можем, като закон, като идея, и да го предложим в България. Айде да погледнем, примерно, отивате в едно приморско. Още на входа имате огромен аквапарк. Още на входа. И всъщност, ако вие сте с малки деца, вие може да се забавлявате. Сега в момента аз разхождам по цялото крайбрежие на Кипър. И мога да ви кажа, че на цялото крайбрежие на Кипър аз не видях аквапарк. Да, хората отиват с децата си, децата стоят на плажа, стоят в хотела, стоят на басейна на хотела, до там. Айде сега отиваме в момента към Слънчев бряг. Колко аквапарка има там? Айде да отидем колко огромни места има направени само за деца. Огромни водни паркове, не аквапаркови, а водни паркове. За забавление на малки деца. Така че всъщност тук ние имаме едно огромно предимство. Въпросът е пак, отиваме отново към държавата, отиваме към частност, тъй като там няма как това да се случи, към общините, които няма как една община международно да прави толкова силна реклама по много причини. Говорим за рядна реклама. Да покажем, че всъщност ние сме идеалното място за семейна почивка. Идеалното място. Няма да коментираме какви центрови детски имаме. Огромни също. Нали, просто се разходете по цялото българско Черноморие и бройте. В един случай ще поброите над 100, в другия примерно случай, тук като се разходим, ще поброим 2. Честно казвам, аз не съм видял и двема, може да съм пропуснал нещо сега. Говорим за Лимасол в момента. В Пафос категорично цялото крайбрежие сме го обиколили. Шансът е нулев. Изключваме камъка, че е камък, и всичко пред хотелите е върху тревата. Даже не го коментираме това. Нали, всичко е пълно от началото на юни, да не кажем края на май, до ноември. Но сега ние не можем да се борим за октомври и ноември, това е пределно ясно, поради простата причина климат. Така че ние го забравяме. Ние говорим за момента юни, юли, август. Тия 3 месеца, които при нас е 26, 27, 28, 30, 31 градуса. Тук е 40, 45, пъя, може и нагоре, зависи. Ето вижте в момента, примерно в 3 без 20 няма никой вкъщи. Нали, той са празни улиците. Темите за размисъл са много. И знам, че много хора критикуват колегите, че нали, ние не можем да говорим постоянно държавата, това, държавата, това. Няма как, трябва всички да го разберат.
как да се сравняваш, примерно, с една държава, което е естествено нормално, защото ние искаме да си увеличим брутния вътрешен продукт от един продукт, който имаме даденост, която, примерно, има 240 милиона държавна реклама, има 240 милиона еврофондове и има допълнителни фондове още 200 милиона. Не говорим за 1 милиард. А сега казваме го точно ясно, 18 милиона бюджет, Министерството на туризма. И спираме. Нали? Казваме 18 милиона. Къде са 240 на 9? На 9. Въобще не коментираме Турция. Нали? Няма ни коментираме Албания за 4 години. Първата десятка световно. Европейски първата тройка за 3 години. Правилна стратегия. Нали? Тук ние наблягаме къде сме силни. Нали? Наблягаме, че ние си водим вътрешна война, която е факт. И здравният туризъм, колегите казват, нека България да стане дестинация за здравен туризъм. Колегите от планинския казват да стане планински, зимния да стане зимни. И всъщност не можем да хванем златната среда, да се обединим всички, да кажем, дайте 1, 2, 3, какво искаме? 1, искаме туризма национален приоритет. 2, къде е съчетанието на 4 вида туризъм? Акцентираме там. Не можем да говорим примерно за Северна България, за ски туризъм. Естествено, това е смешно. При наличие, че имаме изградени центрове, които ако искаме по някакъв параграф да ги развиваме, трябва да ги свържем с още 2 вида туризъм, ако имаме тая даденост, те има. И примерно, ако искаме да развием самия зимен туризъм, да направим връзка горе планината. Примерно, айде ще го кажем едно Банско, примерно. Ще кажем един Боровец. Да вържиш Баня, Добринище, всичко останало и да създадеш нещо общо, защото примерно там имаш спа, имаш истински здравен туризъм. Или примерно да отидеш в Боровец, да вържиш долу Костенец, Самоков, между като ето като казваме Самоков в момента, община Самоков и кмета работят много сериозно за туризма, за отбелязване. В момента там се изгражда писта, нали, която ще сега в момента българите и чужденците ходят в Серес. Ето в момента е едно много правилно решение на метро от столицата. Имаше една затворена планина, Витоша, Добър ден, нали, Мълчанието на агнетата, филма. Погледнете общината, вече ние от Българска асоциация за туризъм задаваме много често въпрос към общината. Кога ще има работна група на тема Витоша, в която да бъдат поканени инвеститорите към този момент в Витоша, общината и примерно неправителствените организации. Говорим за националните. Тъй като националните работят с местните и примерно ние националните сме 10, 15, 20 да сме. Идваме и започваме, сядаме на масата и говорим, докато стигнем до някакво ясно заключение. Говорейки, няма никакъв шанс общината да каже инвеститорът не отразява, инвеститорът да каже общината не отразява. От една година ние задаваме въпрос към общината. Кой отговаря по тая тема? Това, което чуваме под сурдинка, под тихомълком, че има някакъв човек, който кмета господин Терзиев, който не можем да кажем нито минус, нито плюс по отношение на туризма. Виждаме го, че има съвсем други проблеми в момента. Можем да кажем, че заместник кмета, господин Барбутов, в момента работи добре и се мъчи за туризма, устоява наши позиции, които примерно устоява решения, които сме взели след дълги спорове. Последното беше увеличаване бюджета на София. Имаше тогава работни групи, които показахме, че обединени и с постоянни предложения, препоръки, накрая с подкрепата на заместник-кмета, с подкрепата на Общинския съвет, изцяло ние успяхме да увеличим бюджета на София. Друга е темата, това увеличение, дали наистина се случи това, което беше обещано от общината след това увеличение. Това ще се разбере след една година. Да се види дали парите са по предназначение. Това също ще се види. Ето много въпроси, които ги казвам в момента, за които ще задаваме въпроси. Вчера се прие бюджета на София и ще видим всъщност парите от туризма, които са от инвеститорите от нас, какво се е случило към момента с тези пари и как са разпределени, така че ще имаме много ясна и точна визия и отговор по дадения въпрос. Това са основните теми, които засягаме ние от Българска асоциация по туризъм, заедно с всички колеги. Аз
като председател на Българска асоциация по туризъм. Когато задаваме въпроси, ги задаваме не само от наше име, от името на нашите членове, от името на всички наши партньори, с които имаме меморандуми. Това може да се види, когато влезете в сайта на Българска асоциация по туризъм, от името на нашите партньори в академичната общност, с които работиме много добре и за които винаги казваме, че образованието и неправителствените организации, държавата, общински структури, всъщност за да се случат промените, които искаме, наистина, за които просто си говорим, приказки, трябва да бъдем обединени заедно и да разберем, че една асоциация, която е здравен туризъм, другата, която е специализирана в друг вид туризъм, няма никакъв шанс, ако по-отделно продължава да води политика, която е свързана само с това. Поради тази причина ние от борда още в началото взехме експерти в различните видове туризъм. Като какво значи експерт, тъй като ние виждаме експерти в Народното събрание, които думата туризъм нищо не им говори. Знаем, че примерно едно министерство има политическо лице министъра и то е нормално да не разбира толкова туризъм, но той може да има, освен на борд по туризъм и всичко останало, той може да има и примерно 1, 2, 3 експерти, които да разбират нещо. Точно поради тази причина за нас думата експерт е човек, който примерно има опит повече от 10 години по определено. Тоест, ако при нас експертът ни, който е в здравния туризъм, е доктор Гечев, който цялата му фамилия се занимава с това, експерта ни, който е с работниците, колега, който 10 години само това прави, т.е. има офиси в България, в чужбина, т.е. знае законодателството и в други държави, има офис в Гърция, т.е. абсолютно всичко знае и може да предложи много конкретни, ясни, точни решения. Експерта ни, който е в отношение за професионалните готвачи, е доказал се, колега, който е написал и книги, който е разпознаваем средите, тъй като ако някой си мисли, че може да знае всичко, шанса е нулев. Така че завършвам всичко това и апелирам да се обединим около ценностите, около първите 3 неща, които са нужни, за да развиеме туризма. И първото, което трябва да разберем, е той да стане национален приоритет. Всичко добро от мен, Ивелин Кичудоков, председател на Българска асоциация по туризъм.